Ловът е той, що дреме в нас, когато войната очуми за всеки мъж. Това, което в гените познато кълни из вековете като ръж. Ловът е кръв, кипяща като вино, на смърт обречен повик за живот. Не е той екшен в холивудско кино, а орис древна, на божествен вод. Ловът е древна драма и голгота, апотеоз на битка с вечността. Но то е лов, когато в живота пред изстрела поставиш доблестта.